Опа, пак бела светаточечки. Добре дошли на влога. Коста е хора. Отиваме пак навънка да потренираме. Може би, не знам. Тук е противното шейкче. И тъй. За да минава сега, после се включа пак. Ако има нещо по-интересно, няма проблеми. Знаете как е. Бахмо майката. Викам, идват майки коли насам. Две бабички се разкарват. Правят състезание с количките. Тата играят там. Балата настъпи. С номер 95 никой не знае какво ще се случи. Но едно е сигурно. Никой да не отписва светкавицата Макуин. Не можеш да стигна, аз взел голяма предина. Тъй си. Хора, тук сме много хора, казвам ви, много хора сме. Тук Цецо ви не го виждат, защото е тъмно, ма мен изобщо не ме виждат, защото е още по-тъмно. Казвам ви. Много се напресна. И аз особено. Направо казвам ви. Направо казвам ви, много се е стана работа. 20 секунди влог, 20 секунди влог. Аз чувам даче да снимам. Чакайте, хора, бяга. Ето го на Миленчиката голфа. Чакай да ви покажем емблемата, да знаете, че е голф, защото ви сигурно не разбирате. Здравейте хора, как сте? Аз съм Камелия Христова Базъчова от село Николаево. Почти на 18 години, на 17 и нещо съм, 24 ноември ги правя. 18. О май гад! Вау! Така че честитите ми рождения ден. Мале колко малко пих, казвам ви. Аз съм пила 2-3 чаши. Майко как ме цъкна, казвам ви. Защо казвам ви? Не знам! Майко колко пих. Камило, какво говориш? Не знам. Пих 3. Това ми е третата чаша, още пия. Напих се на мъсче. Легнах си малко възпирката. Получи. Танцувам сега малко тикток. Малко ключек, аз пак тикток танцувам малко. Мемето вече ма зараби по тези лайфови хора. Морето на 2 ще разделя. Значи, кобрата ми каза, че това ще го качи в някакъв влог. Искам да ви кажа на всички, които ще гледат този влог. Последвайте К Христова в Инстаграм, К Христова в ТикТок. Навсякъде ме последвайте. Радев, долу на 777 също го последвайте навсякъде. Снимки. Аз не съм се напила. Много се написна. И аз особено. Направо казваме. Пила съм 3 чаши. 3 чаши хора. Пия третата. Пила съм 2 чаши. Сега пия 3. Третата. Да, леко да не стареш телефона. Леле. Дай румтур на... Така, втори влог. Румтур на голфа. Чакай му на целия дръжка. Малко е заключена тази кола. Няма проблем, това е Росен Радев. Дрифтим. Съвсем безобидна. Защо се пристрастява? Къде пишеш Инстаграма на багажника? Майко, ще го напиша. Вижте хора, пиша на... Пиши от тук, да имаш повече много. Долна. К. Точка. Чакай. Хри. 100. Ола. Ла. Хора, ето ми го Инстаграм. Да не виждате. К.Христова. Чай, че не може да обърнеш тия. Не може да обърнеш камерата. Обичам. Шерам. Той ръли какой? Чам. Харесвам. Кефиш ме. Булус. Тъй продължаваме преди тренировката. Ще вземем нещо от машината. Да пием. Хидратация трябва да има хора. Тъй, само да ви кажа. Това не го пийте. Защото пектя. Бедоколните също горе-долу много не ги пийте. Хиячетата
Ако ви се спи, ударете едно, ма не ги пийте кой знае колко. Най-много пийте, ей това, водата. Като водата няма друго. Само това мога да ви кажа. Те, 19. Водата ще оправи човечеството. Или ще го развали. Оценете водата, защото тя е изчезнала. Храна винаги може да се произведеш. Да гледаш животни или да гледаш земя, обаче водата я пазете. Преди тренировка един купон. Забавляйте се докато можете, защото живота е кратък. Айде с мотора! Опа! Пак бела! Продължаваме с влога. Тренировката си тренировката е, че тренирайте, защото няма как. Момчето ме предаде, обадил съм му се бил късно. Аз се излязах да забавлявам с други хора и после тренировка. В смисъл, тренировката си остава, дали ще е по-рано, дали ще е по-късно, винаги трябва да има. Опа. Водичка. Трябва да се хидратирате, защото няма как. И тъй. Сега ще тренираме сами, защото някои са жени. Казват много късно, много рано. Няма такива работи, тренирате гато бойци момчета. И момичета трябва да сте здрави. Дори да имате шкембе или каквото и да е, важно е, като фанеш нещо, да си здрав. То е. Половин час по-късно тръгваме се. Направихме една тренировка. Часа е 4 без 20. Прибираме се да спим, защото ставаме към 6 часа. Имаме работа.